Да направим този така прочут дубайски шоколад. Няма да ви трябват много неща, но ще е нужно да посетите турски магазин, за да си купите кадаиф, тъй като никъде другаде не се продава. Може суров или печен. Ако е суров, то ще се наложи да ходите в последствие и до магазин, защото ще сте забравили да си купите масло. Суровия се запича с малко масло и изглежда по този начин. Нужни са ви още и 400 грама млечен шоколад или натурален, както ви харесва. И само още една съставка. Нея даже трябваше да поръчвам. Да разтапяме шоколада на водна баня, взимаме си една мини сладка тъвичка, напръскваме я с малко вода, за да залепне стреч фолиото и изсипваме половината от шоколада. Върху него нанасяме 100 грама натрушен кадаиф, а с останалото 1 кило ще правим друг свръхкалоричен десерт с предпоставки за диабет. Ето и третата съставка, за която говорих. Трудно за намиране в обикновен магазин, да не кажа невъзможно. Пистачио крем, приятели. Пардон, крем от шамфастък. Страшно нашумяло в последно време. Можете да го загреете в микровълнова, защото е гъста като фъстъчно масло. Ама който ме познава, знае, че избягва микровълновите. Затова предлагам водна баня за съвсем кратко време. Професионално шкървяване, какво да ви кажа. От мен да мине ще покрием с още 50 грама кадаиф. Нанасяме и останалия шоколад и сме готови. Брех, тези дубайци колко лесни рецепти правили. Оставяме в хладилника, за да стегне. Отнема не повече от 2 часа. Премахваме фолиото и нападаме. За 2 часа е стегнало, но крема е останал още мек. Ако рецептата ви е харесала, хабибита, абонирайте се и ударете мощен лайк. До следващия път!